Здравейте на всички! Преди време спечелих две фри тренировки при Пародия, като първата беше League Finder на секция на живо, а втората Hand Review и търсене на грешки при разиграванията. Аз обикновено играя 18-мен и 9-мен сингъл турнири. Човек никога дори не подозира колко много грешки прави без предварително обучение, без тренировки, без подготовка. Пародия ми показа доста грешки префлоп в рейзовете ми, постфлоп също така. Говорихме основно за стратегията, за концепцията на сингъл турнирите, балон ефекта, за ICM модела. Благодарение на Пародия уверено се изкачвам нагоре по лимитите, което пожелаваме на вас. И продължавам да грайндя все по-сериозно и по-сериозно. Благодаря ви на всички и успех по масите!